Добро на всички! Стига си викал! Добро на всички и добре дошли на Петът с Зарко! Днес смятам да рисуваме отново. Защото според предишното видео, много от вас харесва именно тази идея да рисуваме заедно. Смятам да си подобря днес моите рисувателски умения, защото просто малко или много ми липсваше моята креативност да бъде изразена чрез... Това е арт. Изкуство. Изкуството върху едно платно. Та, днес реших да ви питам в Инстаграм какво да нарисувам. Както и Йоана пита в нейния Инстаграм какво да нарисува. Получихме толкова много запитвания какво да нарисуваме. От креативни до максимално креативни, брутални неща. Затова решихме да не нарисуваме само едно нещо. Ами да правим 5 неща на едно платно, според това, което вие ни предложихте в инстаграмите. Затова ще имаме таймер на няколко минутки и за този таймер ще трябва да нарисуваме определеното нещо, което сме прочели от вас. Нека видим първото нещо. Моста в Бургас. Окей. Аз имам рибки. Окей. Може ли да обърнем внимание? Нали, уникални платна, да. Боичките са топ. Благодаря ти. Изведнъж някакви четки за 50 стинки, човек. Имаме бюджет. Моля ви гледайте тази реклама. Коя си избереш тази? Тази жълта. Чакай, таймера почнаме! Едитър, слушай таймер сега! Човек, таймер нямаш, не ми плащаш достатъчно, окей? Okay? Да ти покажа как се отварят. Аз мога да ти покажа как се отварят. Ако не трябва кафяво, не е сиво. Сипля моста, да, сипля моста. Ама въобще няма ти помагам, човек. Бебе! Абе, рибата, какъв цвят е, бе? Лава. Не слагай много. Бебе! Моля. Имаш 5 неща да рисуваш. Спокойно е, човек. Ти кажа, че специално съм с тази работническа художна риза. Защото, нали, художниците така са с един готини рези, така развлечени хора. Аз зато и съм с шапката, защото съм красивен. Абе, рибите как? Как беше мост? А, да. Натам и натам. Това не тази шопа. Добре. Това е много успокоително. Стоп! Бебе! Стоп! Не! Стоп! Лъчи зад тъмни облаци. Аз имам готвач, яждиш, магари на луната. Колко даде за всичко това? Със сигурност повече, отколкото ще направим това видео. Не имам предвид, аз това абсолютно реално мога да я продам. Погледнато реално може. Може да го направим giveaway. Причиш. Искаш ли? Хора, ако искате giveaway, напишете долу в коментарите. Да! Айде! Кой ще не иска мизери? Оф, бебе, как избра толкова скапани четки? Не е важно четката. Важно е рисователя за тия. Аз не съм рисовател. Какво си? Художник. Рисовател, художник, картоф, пипер, едно и също. Що не нарисува магарето на моста? Защото сиво са сиво. Човек, ако обичаш... Но ме кефи пръв. Не! Не стига, че ти е грозен, моста ми ясираш моята красота. Че красотата винаги не е отвънка, а може да е отвътре. И не мога да разпоря платното да видя как е отвътре. Аз обаче с една четка. Много ясно е. Закоса ни повече. Трябва да чайно направя задната. Трябва да се пести. И задната си. На кокошка. Слънчо глези. Окей. Кога беше последния път, когато си рисувал? Последното видео, което направих. Аз мисля, че от малка не съм рисувала. Никой не тъпят. Бебе, какво ти е рисунката на тебе, извинявай? Кокошка. Е, какво е това море? Еми, нали е буйно морето сега в, на моста. Аз кокошката тук ще я нарисам. Нямам търпение в коментарите някой, който е истински художник, просто да иска да си преживим. Опитваме се, даваме всичко от нас. Имаме таймер, моля ви, по-изи. 40 секунди. Какво? Майка ми, ма. Тя ще не си си почвам по кошка. Майко, малко ми е напрегна. Как е по кошката? Супер. Всичко е под контрол. Няма от кого се притесняваме.
Миля ми. Жал ми. Следваш. Аз имам Залез. Добре, аз имам Луна, Магария, Моста, Бургас с кокошка и готвач на Луната и Залез. Аз имам Авокадо. Не. Защо твоите са по-лесни? Добре, защото такива ги избирам. Искаш ли преди следващото да сменя водата? Не. Тя е черна! И това. Добре, аз имам Залез. Може ли да се мръдаш, че ми пречиш? Но той ти ми пречиш, но не може да се мръдаш. Залез, къде дай Залез? Тук е Луната, значи тук ще е... Аз имах един път за един мой рожден ден пеперуда. В смисъл торта пеперуда и отстрани крилата бяха огромни с торта. И по средата беше тялото. Обаче по средата тялото беше банан. И брат ми идва на рождения ми ден и вика пред всичките ми братовки: "Как е това банан, бе?" И аз викам: "Къде има банан? Къде има банан?" Исках само да питам, какъв е смисъл на тази история? Не ли рисувам пеперуда и всеки път като се сетя за пеперуда, се сещам на тази история. Как върви? О, много лесно. Ти имаш Залез, пива, уни пак плач. На всяка рисунка вълна. Много вече има яко на мен. А рисувал ли си с пластелин? Много ясно. С пластелин не може да се рисува. Аз говорих с пластелин. Аз имам Йоана. Нека бъде Зарко Раев. Хо, е. Вижте колко цветна. Колко различни цветове, нюанси, то се придава цвят, красота на картината. И покажи твоята. Бе, то тук е моята палита. Аз върху картина рисувам. Моля! Бе, няма време. Ето е моята палита. Може ли да си махнеш ръката? Как? Да отрежа ли искаш? Мале, ще станеш страшен. Да, също ще си страшна в истинския смисъл. Ти си яхнал рибата ми. Така ли? Твоите зелени очи сега трябва да направим. А и твоите очи какви бяха? Въх! Бе, малко ми пречиш. Йоана, и ти ми пречиш. Ай, хора, аз нямам време. Но, но виж колко хубаво се получава. Можеш сега да си почистиш пръстите и тук в мръсната вода. Не? Йоана, ти пусна ли тайна? Май ни. Хора, знам, че се интересувате от тази техника. Тя е копирайт, защото аз съм измислил. Така че тези от вас, които ще я използват един ден, като пораснете, искам да съм отбелязан. Коя е техниката? Ми техниката е на всеки един пръст слагаш различен цвят или оттенък на определен цвят. И ще сътворявам. Искам да не приключваме. That's what she said! Е, гледай, ти вълни, какви работи ти напава такъвто и бурно море. 8, 5, 3, 1, стоп! Стига, читър! Моя подпис. Да. Да не види нещо, човек. Къде да се подпиша? Долу тясно? Yes. Бебе, сигурно съм, че това не ти е подписа. Май за и голяма четка. Вау, добре, нека видим първо твоята картина. Значи, първото ти нещо, кое беше рибата? Рибата тон. Рибата ми знаех, че... Златна рибка. Златна рибка, риба тон. Да. А твоите красиви правоъгълници под формата на мост направо са потънали в цунамата. Виж, просто... Благодаря за това най-милото нещо, което съм чувал. Следващото твоето второто, кое беше? Облаци с хубави слънчеви лъчи. Ага, слънчевите лъчи, които изглеждат на картофи. Глупости! Значи в момента това е някакъв сутиен тук, който в него има пържен картофи. Ясно, добре. Чинията с кюфтета вътре. Да, луната. Извънземното човече отгоре. Готвача с зърната. И пълничката кафявата, шоколадовата. А не, извънземното, което ти казваш, това е Магария. Твоето трето, кое беше? Слънчогледите. Не можеш нищо да кажеш. Това нищо не мога да кажа. Изглеждат много добре. Уникални са. Третото ти нещо, какво беше? Кошка. Ами, горе-долу си докарал нещо на
петел. Да, това е нова смеска от петел и кошка и тралеж. Тралеж. Да, защото има малко повече по бутон. Другото наистина прилича на тралеж. Това е четвърто ти нещо, кое беше? Пеперотка. А, да. Това е нещо, да учим в първи клас. Това ми бяха написали последователите. Изгрева, който ще се опитал да направиш умбор. Залеза. Как да ти обясня, че слънцето не залязва към морето ми, обратно, изгрява от морето. Твоето последното нещо, кое беше? Ти! Аз виждам една тулумбичка, аз не виждам. Не, чакай, сега искам да обясня. Ръцете ти са големи. Това е ръката ли трябва да? Да. Нали имаш мускули? Ага, благодаря ти, да. Имаш зърна. А къде е втората ми ръка, извиня? Ми тя е твърде голяма и излезе от кадър. И отдолу, нали си с бански на такива плувки, дето са по-широки. Да, като парашют действа. Да. Ага, окей. И най-важното за финал са джапанки. Аз ме мразя джапанки. Именно. Наистина съм те докарала според мен. Докато ти... Какво ти? Тук си в една лодка, която лодка ти съвей косата. Искам да ти кажа, че аз съм в лодката, която е в цунамито и ти си ме сложи буквално на смъртния прак. Сигурно ли в лодката имаш преди ковчега? Не е вярно, защото виж, ако съединим двете картини, тук е слънцето, което е с облак уж. И то предизвиква всичко това да се случва, такова цунами и ти се бориш да идваш към рибките и мене. А ти що не дойдеш при мене? Е, виж, аз съм тръгнал, ама ръката ми е само е стигнала. Искам да ти покажа физиономията, която си ми нарисувала. Ей така. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, доверете се. Ще съм изключително благодарен, ако ви помогнете да стигнем до 100 000 абонати. И до следващия петък. Ciao!